този материал ще ви представя един компактен и функционален електронен четец. Не малко пъти сме споменавали плюсовете на този тип устройства, освен в екологичен и в практичен план. Prestigio пуснаха в България удобния либрето PER5062B, който редом с всички стандартни функции за електронен четец предлага и възможността за достъп до Wi-Fi мрежа. Ридерът разполага с 6-инчов капацитивен дисплей с резолюция от 800 на 600 пиксела и G-сензор, известен още като акселометър. Дебелината на устройството е едва 8,8 мм, като разполага и с интегриран аудиоплеер и говорители. Процесорът на устройството е дело на Samsung, а паметта е 2 ГБ, като разполагате с възможността за допълнителни до 16 ГБ чрез microSD слота. Дисплея предлага 16 нива на сивото, а устройството е съвместимо с MP3 музикален формат. Libretto PER5062B е допълнен от стилен черен кълъф от еко кожа. Сред плюсовете е и автономността на батерията, която предлага около 12 часа за четене. Тук е ред да спомена и цената, която за много хора ще се стори твърде висока. Устройството се предлага за около 400 лева.